Eladio vai dizer isso tudo no meu amigo no mais. Малко по-лесно начин. Ние сме чести там на песента да започваме, да не губим време. А всичките не са на само. А тя да ви се добре. Ами, добър вечер на всички родители. Това се срещаме за първи път. Така че, надявам се, много-много да харесате. Да, окружавайте ги, администрациите им, на тях това ни хареса, ще видите колко много са научили, да но само не ги хвана така самичната срещка, защото не се знае при кой как ще реагира, като види родителите си, но като цяло, окружавайте ги много, а те знаят, че ако покажат всичко, което сме учили, после ще има почетка. Да, нали, ще ги заведем някъде на плакарната. Само най-добрите, а? Така ли? Да. Хайде всички да покажем сега колко сме добрички. Hello! How do you do? Добре ли сте? Да. Започваме ли? Я да видим напред. Пръстчетата ни имат ли си имена? Да. Имат ли? Сега ще разберем кое. Да, сега. Я да видим. Дъмкин. Бойта, Котмело, Солмен, Рингмен, Лапея Бейби. Я видя, какво се възможно да не обидим и другите. Дъмкин, Бойта, Солмен, Рингмен, Бейби. Всички да се пръщата, защото и Бет и Вероника нещо забравяме къде са. Всички ли ще потърсим Дъмкин? Where is Дъмкин? Where is Дъмкин? Here I am! Here I am! Ники! How are you today, sir? Thank you very well! Go away! Go away! А сега да потърсим Пойнта. Where is Пойнта? Where is Пойнта? Here I am! Не си чувам! Here I am! How are you today, sir? Thank you very well! Go away! Go away! Върпи на смет!